Айде ти. Ето така леко. Ива, страшна ли е мамо пеперудата? Не. Искаш ли да ти каци на твоето рамо? Е тук на коремчето. Ей! Не я пръскай. Много хубава бе, мамо. Много хубава. Дали у вас да шука? Вашата песна нещо. Вземе я. Вземи я, тате. А не искам. Ай, Георгина, фатя! Ай, фатя! Искаш на коремчето? Ай, Туря! Нека ти стоя, шо, не тапа! Не капе, да. Ето ви, виж, Ива не я страх.